Изключително приятно да ви видя тук в предверието на театър Сълза и смях. Какво е усещането за вас, когато влизате в един театър, независимо дали е този или някой друг? Здрасти! Усещането е като в храм, колкото и да звучи банално, но е така. Не да може да каже нещо по... За мен усещането е така, първо, понеже театър София е в ремонт и тази година общо взето имаме възможността да видим други сцени в столицата и е, първо е приятно, защото е някаква промяна, второ се срещаме с различна публика и трето виждаме различните сцени, техните възможности, ние сме си свикнали с нашата, сега имаме едно предизвикателство пред нас да, така, да се справим с чуждата сцена и да я превърнем в собствена. Върху какво репетираш в момента? След малко ще започне твоята репетиция. Започнахме репетиции на перфектните непознати. Пауло Дженовезе. Сега да не му объркам името. Това е по едноименния филм, един италиански филм, мисля, че от 2016-та. Страхотен текст, страхотна пиеса. Съветвам зрителите да не гледат филма, а да дойдат да гледат нашата пиеса, защото мисля, че ще се получи наистина много така... интересен текст, интересни персонажи, интересни ситуации. В края на май ще е премиерата. Играеш и в други представления, където се налага да мълчиш. Много по-трудно ли е за един актьор да предава настроение, да изразява чувства, мълчейки през целия спектакъл? Спектакъла, в който нямам реплики, т.е. не говоря, но си имам физически реплики, е Горчивите сълзи на Петра фон Кант. В началото, като започнахме репетиции, аз бях много объркана. Какво сега се прави, като нямаш текст? Лека по лека, разбира се, с екипа, с режисьора се наместих в целия процес и всъщност се оказа, че тази роля е много сладка и много отличаваща се. Просто акцента редовно е в нея, защото зрителя очаква тази роля да се намеси, да каже нещо, но тя не казва нищо през цялото време. И така, беше много хубаво предизвикателство и много полезно за мен като актриса да мина през такъв тип роля. На 1 април предстои да се шегуваш с хората. Обичаш ли като цяло да го правиш или само на сцената? Майстър съм на шегите, много обичам да се шегувам. Колегите ми знаят много добре за какво става въпрос. За мен видя ги движеща сила в моя живот. Специално едното от нещата е чувството за хумор. Така че да, много обичам, особено на децата ми. На сцената съм правил много номера на колегите ми. И сега със сигурност ще измисля някоя дивотия. Обаче с възрастта моите момчета пораснаха, почнаха и да ми ги връщат, нали? И те да измислят някакви щурсти, но няма да издам това, естествено, за да не го очакват. Добре, ако трябва да си вземеш само едно нещо от магазин или от някъде така, без да плащаш, какво ще бъде то? Едно нещо. Не знам какво би било, защото аз съм... не съм правил такова нещо. Ама ако е само за тръпката, е добре, всеки ден кърдах по нещо, каквото ми скимне, като клептоманите, което е цветно и шарено, ми хареса, го взимам. Ами не знам, не съм се замислил. Не ми е било необходимо такова нещо. Ако имам нужда от нещо, си го закупувам. С тази постановка на Теди Москов, какво казвате на хората? Тя е много актуална и днес. Дарио Фо, аз съм работил два пъти по тази пиеса. Един път беше с режисьора Сани Санински. Той направи една компилация между Няма да платим на Дарио Фо и Капитала на Маркс. Беше много смешно представление. И сега имах честа да работя втори път с Теди Москов, който аз много обичам и винаги съм мечтал да работя с него. За първи път се срещнахме на сцената с това представление и с този текст. И казвам, че е актуално, защото в момента всичката тази инфлация, която виждаме, покачването на цените, хората нямат пари да си позволят, почват да взимат от магазините това, което им е необходимо, за да живеят. И всичкото това прекарано през призмата на хумора и сатирата е много забавно и актуално. Затова аз искам да поканя хората на 1 април да дойдат да гледат Няма да платим, Няма да платим, особено под режисурата на Теди Москов. Нали, това не е първоаприлска шега. Не е шега, това е истина. Играем го на 1 април в театър от 7:30. Не да има честа също да участва в това представление. По заместване влезе и се редува с една колежка. Така че и двамата каним хората, които искат да се забавляват, да дойдат. Ти как предпочиташ, Нена, да се шегуваш с хората или да понесеш шегите на твой гръб?
Аз често ги понасям, нямам проблем с това. Обичам и да се шегувам. Не знам дали обаче хората ми разбират чувството за хумор. Това понякога е малко странно. Но нямам... Аз имам много голямо чувство за самоирония, много държа на шеги и смешки и така. През чувство за хумор минава малко по-лесно ежедневието, което, нали, преди малко Юлия разказа за настоящата ситуация в нашата страна и така. През чувството за хумор просто малко ти олеква и не всичко е чак толкова драматично и болезнено. Юли, каква е детската публика? Как гледат на теб? Ти как се чувстваш на сцената, когато играеш пред деца? Много пъти съм казвал, че аз обичам да играя за деца. Истинското щастие, което виждам в очите на децата след представление, няма нищо по-приятно от това. Те са непринудени, те са първични, вярват и не обичат да бъдат лъгани. Много хора си мислят, че детско представление, там вие малко инфантилничите, забавлявате децата. Не е точно така. Имат много добро усещане за истина на децата и доста години от моят живот минаха играйки също и детски представления. Аз поне 6 години и повече играх Питър Пан на сцената на Театър София. Сега в Феята на Захарницата отново играя за деца и се чувствам добре. Как успявате кино, театър и дори личен живот? Как ги съчетавате? От нея очакваме филм, тебе те гледаме по нова телевизия. Как се справяте? Мен лично това ме зарежда. Аз съм, докато не ми падне батерията на зиро, аз съм ненормален, не усещам умора, аз съм работохолик, признавам си го. И това ме прави щастлив, това ме кара да произвеждам допамин и да се чувствам добре. Може би ако седна и седа и не правя нищо, тогава ще се разболея и ще се чувствам зле. Аз мисля, че във всичките тия неща само личния живот не мога да съвместя. Тоест едното трябва да пострада и то общо взето ние актьорите винаги избираме личния живот, защото така, нашата работа ни носи удоволствие, някакъв смисъл. Справяме се, принудени сме да го правим, тоест налага се. Не, че не ни харесва, но такава е една ситуацията в България с българските актьори. То не само актьори, артисти и всякакви видове творци, че трябва да работим на много места, за да се оправиме с живота. Благодарим ви, че се съгласихте на този невиждан експеримент. Като каква ще те видим в новия филм? Тесла? Случаят Тесла, да. Ами той тръгва от 31 март по кината и аз играя една много любвеобилна и мила учителка, на която децата й се качват на главата. Това е детски филм, понеже аз не съм играла в детско представление, но това, което каза Юли за децата, че не можем да ги излъжем. Нали? Ти си казваш, детско, то трябва да е по-наивно, по-инфантилно. Ами не, всъщност децата много реагират и веднага подушват където има лъжа и където нещо не е истинско. И така всъщност ми се случи на прожекцията по време на София Филмфест на този детски филм. Имаше много деца и аз през цялото време слушах какво те коментират, какво им харесва, какво не им харесва. И веднага можеш да си такъв фидбек, обратна връзка да имаш веднага за какво се е получило във филма и какво не се е получило. За теб лично, забавно ли ти бе в този така комедиен сериал, който върви по нова телевизия? Забавлява ли се по време на снимките? О, много, да. Имахме много приятен процес, което е рядко, защото много пъти има някаква изнервеност от различни фактори, недостиг на време, каквито и да било. Този път се случиха нещата като едно зъбно колело с колегите, така се споихме. Беше леко, приятно, с много чувство за хумор, с много забава. Тръгвах снимките, което си личи според мен и на екрана. Това е една класическа романтична комедия. Нищо повече, няма претенции да е нищо повече, което на мен ми харесва. И се надявам хората също да го харесват и да го следят, защото така то някак си се завърта малко по... леко, а нататък събитията стават доста по-критични и смешни. В живота понякога иска ли ви се да влезете в роля, независимо в каква ситуация, дали ще сте сред приятели, дали ще сте в магазина или някъде другаде? Аз не мога. При мен е много трудно в живота да... Нали, някой път ми казват, ма ти си актриса, ти сега ще се направиш. Ами не мога. За мен е някакси дори
присъствието на сцената трябва да е свързано с някаква истина, в която ти самия като човек вярваш и вече като творец я провеждаш, нали, пред публиката и пред зрителя. И аз някакси в живота, ама никак не мога да влизам в роля. Дори не мога да лъжа качествено. Абсолютно се провалям. О, напоследък не, но преди години си спомням, още в ученическите ми години съм влизал много пъти така. Даже си спомням, когато нямах билет в транспорта, отивих към училище, много пъти аз съм завършил художествена гимназия, с папката, носейки си папката, се качва контрола и аз се правя на ням. Билети, карти, и почвам с измислени жестове, я, кой хората му става, или на ненормален, или на чужденец, на някакъв измислен език. И така много пъти съм си правил такива майтапи, да ги нарека. Но в последно време се замислям, че някакси качели се уморих да играя в живота, понеже и съпругата ми е актриса, и това съм казвал и на колеги. Ами добре, вие как вкъщи издържате? През цял ден репетирате и вечер, като се врете, викам, ние не говорим за театър вкъщи, не говорим за кино. Ние просто седим, пием вино и си говорим за някакви приятни неща. И може би това до сега ни е задържало и ни е така... Но пък може да изиграете нещо на децата, така че те да разберат, че са в театъра. Там играят, да. Но каквото си е вкъщи, си остава вкъщи. Абсолютно. Като млади хора ми е интересно, вас лично дразни ли ви, че понякога на хората им звънят телефоните по време на представление? Смятате ли, че това трябва да се приеме вече като факт или хората трябва да го спазват, както е било до сега? Значи задължително. Да, не, задължително по време на представление ще звънат минимум два телефона, независимо от съобщението преди началото на спектакъла. Просто така, аз като един човек, който е склонен да оправдае всичко, което не му харесва, нали, сигурно хората забравят, по-възрастните хора може и да не знаят как да си изключат звука, нали, това ми е ясно. По-скоро ме притеснява друго, цъкането на телефоните по време на спектакъла. Това, за да, тоест, ние от сцената виждаме и чуваме всичко. Просто това е, нали, хората си мислят, аз тук сега ще си погледна само малко, нещо ще си скромна, обаче ние това го виждаме от сцената. И имат право хората, вероятно сме загубили вниманието им, за да се вкопчат в телефона си, но това, честно, мен повече ме смущава, отколкото звъненето на телефона. Аз съм свикнала, задължително трябва да звънат поне два телефона по време на спектакъл. По-кофтито е наистина това, и аз сега да видя какво става в социалните мрежи, защото да, явно това нещо... Да, вижда се лицето веднага. Да, те си мислят хората, че не се вижда, но да, не е, обидно е. Това пречи и много и на публиката. Абсолютно. Да, абсолютно. Абе, друга атмосфера има вътре в салона. Някакси, ние актьорите, хората си мислят, че слагаме стена не само от това. Стената не ни разделя и ние да сме в някакъв наш свят и си играеме нашето си и не чуваме и не виждаме нищо. Напротив, на нас дори затаяването на дъх, общия дъх на салона, на нас ни вдъхновява и ни действа и ни дава друга мотивация за работа. Сега, ако върнете времето назад, отново ли ще изберете тази професия? Това е много сериозен въпрос. Ами, за да продължавам, аз мога ли аз да кажа за себе си, аз на тези години вече продължавам да, не че съм много стар, но продължавам да практикувам, значи може би да, колкото и да не искам да си го признам, защото много път съм си казвал, що не станах бизнесмен, що не станах художник. Макар че художника ще не храни също, но нещо друго, което да ме кара и после задълбавях и си казвам, не, то няма да ме прави щастлив обаче. Няма да ме храни душевно и това. Има нещо много странно, също съм си го мислила много пъти, обаче всеки път като си помислиш аз защо не учих медицина или право, нормална професия, горе-долу нормални доходи, при някои от тези професии дори нормално работно време, защото ние работим и събота, и неделя, и до 10, до 11. Обаче винаги се връщаш към някакси първопричината да се занимаваш с това изкуство и то ти доставя удоволствие и наистина се чувстваш щастлив и пълноценен. Да, сигурно има други професии, с които много по-лесно ще се издържаш и ще си почиваш и ще си имаш и семейство и време за него. Обаче пък няма да се чувстваш щастлив. Така че, може би и аз не бих сменила професията. Колкото и пъти да съм си го мислила, има ли смисъл? Ако едно дете те попита, има ли смисъл да стане актьор или актриса, какво ще му кажеш? Бих му казала цялата истина.
Случвало ми се вече на по-млади тинейджери, кандидат студенти за надфиз да ме питат, нали, сега това, онова. Аз им казвам цялата истина. И тя не е много бяла и красива. Има си много тъмни моменти и за мен е важно те да минат тези неща през главата им. Дали могат да понесат това напрежение, тази отговорност, която имаш като актьор. Затова просто бих им казала истината такава каквато е. Ако трябва един сега да предизвика другия, какво би го предизвикал за да прави? Юлила, да ми направиш ремонт. Правя ремонт вкъщи. Да, добре, това е лесната работа. Аз какво бих те предизвикал тебе? Ами освен да се включиш в ремонта и ти да те науча някакви неща, може би нещо такова бих те предизвикал. А ти научи ли някакви неща? Аз ги мога. А ти ги можеш. Аз мога да шпаклувам, аз мога да боядисам, аз мога да грундирам. Ами, идвай да помагаш. Да, се разберем за цената след интервюто. Добре, благодаря ви от сърце. Желая ви успех и отново да кажем представлението на 1 април. Значи на 1 април нека публиката заповяда, ако искат и децата, играем Феята от Захарницата тук в Сълза и смях от 11 часа. А вечерта от 7:30 играем Няма да платим на Теди Москов в театро. И на 2 април Горчивите сълзи на Петра фон Кант от 19 часа отново тук на сцената на Сълза и смях. Благодаря ви и успех. Мерси. И ние благодарим. Мерси.